В момента се намирам пред четвърто помещение в северната част на форума на Хераклея Синтика, където съм приготвила да ви покажа една много интересна монета, която можем да наречем със сигурност първата международна валута, която римляните налагат в източното Средиземноморие. Това е изключително разпространена емисия римски монети. Отсичането им започва 168 година преди Христа и са в масово обращение 60-70 години след това. Смята се, че за производството им са употребени над 60 тона сребро. На лицето виждаме богинята Артемида в центъра на типичен македонски щит. На гърба е кривакът на Херакъл. Надписът е Република Македония първа. Поставен е в центъра на дъбов венец, който е символ на Зевс от храма в Додона. Вляво се виждат мълнията на Зевс, а горе монограма е на гравьора, който е отсякал монетата.